Здравейте, приятел! Здравейте, мили хора! Днес да играем на МММ2. Вие знаете тази игра. Днеска снимам в 3 март. Така, които всички почуваме тогава, аз ви предупредих, че когато съм на училище, не мога да говоря с вас. Като и вие сте на училище. Така, сега ще играем Roblox. Значи само да ви представя, че в нас има нова ученичка. Тя се казва Лиса. Понеже всички искат да се приятели, толкова интересно, защото тя е украинка. Все пак не е толкова тъпна. Ето тази игра ще играем. Не ще играем втората, защото тя е по-такава. Нещо съм такава, не знам. Да видим и тази това с пистолетче. Може тази с пистолетчето май... Не, изобщо няма да стане. Да пробваме тази. Може да е интересничка, не знам. I don't know. Така. Так. Аз говоря с телефон, а не с таблет. Затова включете. Да. Сега това спечелих. Нещо. Ставете си. Така. Колко хора има. Представете си. Може би такъв бейкън, защото аз много обичам бейкън. Омага, ето го. Не трябва да иде пръв, защото така няма да стане радост. Много към тази. Сега малко ще помълчим, защото не играя. Не знам. Като говоря сам, скачам. Нещо бейкън има тук в нашата игра. Не знам защо имам такъв глас обаче. Не знам защо имам такъв глас. Нали ми чувате как говоря такова... Но не знам. Мага, what is that? Той беше убийца, пък нас не можа. Много смешно са умряли. Не умряли ми, просто те в играта на крайница го крайни това. Таз гледайте, то вече такива смешки му пала като смешни. Особено пък аз. Аз много смешно. Ти може да катиш, бро? Омага! Не, умря. Та сега не ми хареса. Харесвам друга, някаква, която наистина е яка. Те малко. Днеска може да пробваме всички игри. Така, коя игра ще пробваме? Чувам, бе. От кого? Колко говориш на видеото? Никой, просто снимам. Нищо, просто правя видеа. Добре. Извинете, тук баба ме малко пита с какво и аз си отговорих. Виж това хубаво човече. Вау, много го искам. Ана!
Ананас. Всички я мразят. Много интересно. Всички я мразиха ананас. Нали, мили хора? Къде е тази игра? Дай да напишем мама 2 и тя тогава май ще се появи. Напишете мама 2 и там ми се появява иглата. No one don't know. Не. Чакай, потърсим от началото игла. С която винаги игра. С която е с двама там. Но с това. Добре, това е тя. Намерихме най-накрая. Но. Мага. То защо аз нищо... То трябва съвсем различно. Май да е верно. Не е тази. Хора, не знам, но вече тя имаше в тази игра такива с цветенца, нещо такова, а пък тя сега няма. И много интересно какво се случи с нея. Дайте сега това. Ще бъда с 2 ножове, защото... За съжаление, така. Ще бъде бейкън. Само ножовете ще ми са бейкън. Просто сега ме се помързя. Може би това беше много давно това видеоклипче. Стресна ме това момиче. Това, мили хора, ако добре, пишете в коментарите, ще видя, ако има тези на цветенца, такива тук на цветенца. Пък това е сега на такова и как това. Приема. Аз не мога, тя се плаща това нещо. Занимаваме си, не знам коя е играта на тази, но... Дано поне да е някаква друга, защото ако и аз направо ще се му убия. Каква е тази? Да я видим. Play. Така. Страхотно. Good. It's no good.
На мен ми трябва май тези неща. Не, това се плаща. И това. Геда ще да бъде страхотно. Добиеца не е тази. Да, някакви такива ще има в тази игра, нали? Само, че аз искам някакво... Не, хора, за съжаление не мога да намеря някаква игра, която да играм. Съжалявам, но знаете, че те е много лесно спирам да снимам, но само, че просто разберете, че просто не мога да намеря никаква игра за вас. Съжаление, извинявам се много. Но само, че трябва вече да спра, трябва да спинкам, защото сега снимам в 9 и много ми се спинка. Много. Мили хора, чао, съжалявам, че но само, че мисълто спа сега. Тогава не мисля да спе, когато снимам с вас, но сега мисълто спа просто ще ходя да спинка. Лека нощ. Не лека нощ. Довиждане и си прекарате хубав ден този ден. Да. Чао.